and gentlemen, welcome our new player. Thank you, my friend. Да, така, насисти. Сега искате да разберете, що я подписах ЕСТО отбор. Първо, Тупарц. Първо, що ми е кеф. И второ, що всичко ми купи от Техномаркет Бац. Това е хлебопекарна Филипс. За първи път с Техномаркет Бац. 14 програми за приготвяне на тестени изделия. Сега с подарък електронна везна. Тета хлебопекарна меси по-бобо от жена ми. А на комшията жена му я меса я. Техномаркет Бац. Нещата, които работят.